Защото тези, които сме, художниците, публиката, сме една близка общност, които няма как да сме чужди помежду си. Ние сме такива. И понеже тази година е много важна за мен и за тази галерия, тя не може с едно събитие на същинския рожден ден да отбележа нещо, което е изключително важно. Не само за мен, аз знаете, че склонността ми е абсолютно чужда. Това, че галерията става на 20 години е важно събитие за Пловдив и е важно събитие за страната. Защото колко галерии може да си представите, т.е. вие знаете, които зад гърба си имат 20 години чиста дейност като галерия, с изложби. Много ти благодаря. Без грантове, без да висиш на общинския бюджет, без да висиш на някакво финансиране на така наречените проекти и какви чисти изложби, художниците, публиката и аз, нескромната ми личност. Затова всички изложби, няколкото самостоятелни и всичките общи изложби ще бъдат посветени на това събитие 20 години галерия Дяко. Аз ще направя повече общи изложби, вие знаете, че вие, защото тук сме много близки, вие идвате непрекъснато и така нататък, знаете, че имам слабост към самостоятелните изложби, защото те показват същинското състояние на художника в момента. Общата изложба не е така. Може да има една случайност, направила една-две добри работи и хубаво, нали? Ние не знаем обаче какво се случва наистина. Но, така, точно това искам да кажа. В тази галерия случайни художници няма. Не може някой да почука на вратата и да каже, много харесвам тази галерия, аз искам да направя изложба тук. Ти можеш да искаш, но важното аз да искам. Тоест, да си поканен. И в тази галерия изложбите стават по покана. И аз така малко се отплеснах, исках да кажа, че искам да направя в общите изложби една малка ретроспекция, т.е. не малка, значително подробна ретроспекция на художниците, с които галерията работи в тези 20 години, продължава да работи и ще продължава да работи и в следващите 20, и следващите 20 и така нататък, защото ние трябва да бъдем в сила и младост, в добра кондиция художниците, за да можем да, както каза Владо Чукич, да поддържаме възрожденския дух в малцината граждани в тази държава, които са останали и се интересуват от истинското изкуство. Благодаря ви, че в дъжда сте тук. Целувки и пийте по една.
как се казва, да ни се взема думата.